Здравейте всички, аз съм Готика47 от Върхест TV, тук съм със Знака. Здравейте всички, които ме гледате, здравейте белки, аз съм Знака и днес продължаваме с The Forest, проекцията с мултиплеер. А! Остава тук, бе! Какво е това, бе? Всичко наред ли, бе? Едно танк се скача с дъното на земята. Здравейте, момчета, и не само аз се скачам, и тук има имаме някакъв пост. Грозен. Комши! Комши! За велик ден са дошли. Това момче не е за добро дошло тук, като го гледам. Oh, shit, абе, защо толкова бавно замахвам? На велики четвъртък гости. Да не се умрем. О, дропа кадри. Те идват и отзад, и отпред, момчета, генгбенг. Нещата са рио. Знака го бие в гръб. Е, той умря. А, той избяга, бе. Взимам трупа и го мятам. Въобще не... Как ще вземеш? Правим гробница ли, бе? Как ще вземеш трупа, аз го взех, бе. Как е, аз го взех. Сега единия го носи, другия го мести, ама тук идват още. Ами аз не мога фърда трупа. Не, че за това, бе. Всичко. А той повръща нещо, бе. Ко? Лошо ли ти е? Канибалите повръщат. Ти къде ги оставаш трупчетата, е тук ли? Аз умирам. О, не, не умирай. Не, знаем, не. Аз ще говоря с него. Аз мога да говоря брадва. Да, дайте да му дадем по едно яйце за велик ден, бе. Аз много бавно удрям всичко, е някакво мега... Може да ти е лагала играта между... А, между... Лагал. Оу, аз го довърших напърво. Так, аз го взимам и ще го разкарам. Зъб, че аз. Ще го разкарам. Къде му ти трупа? Мазаек. Аз го взех. Труповете могат да се взимат на рамо вече. Ето тук ще го оставам далеч от нас пък. О, момчета, гладен съм. Тук съм сложил малко луканка. Къде е? А, аз там няма да слагам, защото ми се бъгва и после не мога да се я взема, не знам защо. Аз съм Lord of the Lukankas. Обаче имам заешко, което ще изпека. Знак мога да ти дам. Абе, ние знаете ли, че нямаме модерна брадва, момчета? Е, заешкото не ми го барайте, че нямам нищо за яден. Това е много тъжно. Я да разгледам аз и за нашите зрители. Какви нови неща са се появили тук в играта? Може някакви къщи, не също тия неща и преди имаше, и оградите, пейките. А, има някаква лампа от череп. О, има някакво легло. Виж го как стои, бе. Какво става, бе? Изведнъж си тикна ръката. Какво става, бе? Искам да видя да ви. Паци, има и някакъв гълб кацнал на главата ти. О, с едното се надъхва. Ние тук се направихме огън, пейчица. Има някакъв експлоз... В смисъл, някакъв капан, който чай, се взривява. Чай, аз гледна, аз още не съм гледал рецепти. Да, аз точно това излиш. Да знака с камък. И пак има супер много неща. Ай, искате ли да почнем да се правим ограда, бе? Да, бе, ограда ще е хубаво, че тя... Те идват аз... през 10 секунди тук. Ще поставя основите на първата. Може другото, сега ще изгрее слънце. Искате ли тук да ползваме крилото като натурално? Чакай. Аз не го знам знака къде. Ай, го е. Какво става знак? Къде? Какво искаш да ползваме? Ей, тук крилото да го ползваме като начало на стената. Тук ще има. Давайте да почнем да сечеме дърва, аз викам. Да, аз викам да се... Чакай да го обмислим добре. Интересно. Ама тия... Не, те ще трябва... ми дадат около това под крилото, да? Да, трябва да го... Да, ти пък ще минат и... Трябва да го... Чакай, я спри за малко между другото. Искам да видя дали аз ако тръгна да строя стена, мога да я залепя за твоята. Не, отделни са. Не може. Не знаеш как по принцип се лепка едно за друго? Да. Ако знака сложи стена, аз не мога така. Ама чакай да видим, мога да сложа май. А, аз мога, бе? А, можеш ли? Чакай да... В смисъл, преди малко ми се появи. Да, мога. Да, всъщност дари, ама само пара. Слагай малко да го раздвижиш наляво надясно. Да, стана. Ама защо такава, бе? Той май няма много голяма разлика, честно казвам. Да я махнем, бе. Не. Сета? А, чакай, че там ми се стори, че видях някой. А, не, тото сянката ми била. Кацна ми пили на ръката. Я. И се тръгна, бах ти пича. Аз стоям да отворя куфарите, защото не са отворени. Да, куфарите са безкрайна манджа от всякъде. Да, ти ми... Това е готино, бе. Да, момчета, no thanks, виждаш ли ма? Да, влезна вътре в това. Брат, аз съм много... Той и аз мога да влезна. Той и аз мога да влезна, е готово. Фак, опа. И какво сега, мога ли да... Опа. Фак. Окей, храна. Опа. О, ес, хапнах се. Играта, всичко е наред с играта, според мен. Да, аз съм радъл. Всички пъгове са оправени. Може да взема да се храним. Всичко е супер. Радвам се, че я пачнаха, щастлив съм, да. Да, много е добре. 10 от 10 давам на тази игра. Щастлив съм. Аз събрах малко, имаме малко камъни и малко клечки между другото. Играта ми върви с 18 кадъра, ужас. Аз в момента стрелям с 60, страхотно. Какво има на 18 кадъра? А, идват момчета, идват много. Пак ли бе? Ааа, не, след мене са май. Защо така бе? Много са агресивни. Давай, те си ги направили много лоши. Знам защо са толкова... Ехе, тук други са показват. Ние май няма да сме много успешни с строителството. Постоянно някакви канибали. Много са, бе. Кинке! Вдруг на вас е играта някаква така, много ярка ли в момента сакате сграда? Не, мене ми е някаква тъмно. Много пече, да, печете в очите. Шит.
Не бе, единия блокира, другия би в гърба. Аз го убивам. Аз предлагам да се мятаме. Не удари като гледам. Готово, умря. Май. Вече да. Иване! Женски труп, къде да го хора? Иван ли е това, бе? Това е Иванката, кумшията. А, дай да го видим Иванката, бе. Обаче, това между другото, къде сте двама е много по-лесно. Труповете трябва да ги махаме, защото... Дай да ги вносиме, да си направим гробница тук. Някъде там ги слагай в далечината, защото аз видях, че... На една скала, ако слагам. Бия един труп тук. Ай, вече са ги направили да могат да се разчленяват по-добре, не са пръскат, все едно са пълни с бомба, разбираш. Добре, къде ги фърляме? Ми някъде в далечината, защото се оказа, че има едни канибали и другите канибали едат канибали, да. И мисля, че труповете ги привикват, защото ония път за знака бяхме оставили. Еми айде, да си... Напръснаха тогава. Вие дравчета ли се сечете вече? Не, аз фърлям някакви трупове, бъд. Никъде изгубиш, аз съм някакъв клинър. Пренасям някакви... Оу, тук има още два маготик. Да, то се чува. Остава, пичове. Всичко е, не. Сега, защо едва толкова много е? То не е нормално. Ей, ау, ой, пш. Ей, момче. Чакай, бе. Трябва ти му намира, че хора, аз искам да се късам дървета. Те много бързо си вижда, бе. Шупи аз скеш, супер бавно удрям и е някакво супер странно. Умри. Да не ти е малко водата. О, още един. О, нещо ме отровиха. Само да предупредя. О, шит, Хилниса, нямаш ли медикаменти? Оставах един трупе тук. О ма гас, малко мрях. През ито рестарт нау. Еми... Абе, напълно жив си ми изгледаш, мене. Пада дърво, между другото. Става много зловещо с този червен екран, бе. What the fuck? Айде, ще събираме дървото. Дървото, нали, аз го изми... Дървото ма дигна, брат! The fuck? Чакай да дойде да си взема трупа, бе. Какво? Как те изстрелил, брат? Ти, идеал, бе. Кръвта ми човек замина. Абе, кой пак навижда, бе, брат? Еми, много лошо, момчета, пазете ме. Ох, защо ходиш така? Не! Ще убият на тенкс! Ако ще рия! Стоп! Стоп! Скажа ти го опия, е! Чакай, аз вече си имам брадо. Айде! Тям да вземам. Първият го ще рия за 2015. Ох, е, браво. Ама готик, ти видя ли какво стана с мене? Видях, че той стрелял. Аз трябва да отида за куфари, момчета. Има някакви костенурки. Дървото буквално ми се завъртя на главата и майстрия. Моля да се вози на тая костенурка, бе. Може да обиждаш да направиш такова за вода? Що да не може? Да, фък, чак. Аз искам да отида да изям някакви работи, защото чувам. Някой да ми хелпни по-васа. Шмсъл. Ей, тук е пия един. Аз имам много малко кръв. Ма, да. Можеш да се правиш... Те се появяват постоянно, бе. Можеш да се правиш мерисън, между другото. О май гад, тос откъде дойде, бе? Абе, те постоянно... Аз мога и гущер да си изпекам. Смигал, букук черен, ела тука. Избяга. Абе, ти къде ще бягаш, че знаеш, че аз съм просто израмбя. Е, наче труп, яш труп. О май гад, тос как ма изде... Как скокта в лицето. Знак, аз ги прави. Пръснах днеска, е, направо. Бре... Бре, защото аз пека гущери тук. Може да се правиш такова, между другото. Ще му отсека крака да не взема със съживи да тръг. Може да се правите мерисен с билки, като смесиш двете различни билки, става мерисен. Ще питаме доктор Мермерски. Заби, ложите, не съм забил. Кога ще се появи яденето? Колко време се пече това? Ооо, друго си е да си хапнеш, тичаш 200. Mm-hmm. Айде момчета на дървета. Ете си, ние го. Готов. Тимбър! Уо, те падат някакви дървета в 7 посоки, бе. И се изтираха. Между другото ще едната все още е бъгната. Абе, можем ли двама едновременно да цепим? Никаква идея. Да, ама не са удрете. Дали по-бързо става? Не са удрете. Като... Ама аз някакво супер, супер бавно почвам. Да не се с друга брат. А, знаеш то, сигурно нямаш такова стамина ли, какво беше? Уши имам някакво. Много ми е интересно как от това дърво пада 4, от голямото пада 3. Тихо. Сега, много мислиш за тая игра. Не си ли играл Lost? Не си ли играл филма Lost? Не дей много да ги смяташ, да, защото аз колкото и да съм ги мислил. Всеки път се нефтират. Аз мисля, че те ще могат да минат през самолета също, между другото, което ме притеснява, но ще го оправя. Виж сега, не иде много да мислиш. Човек, аз харесах е това дърво, брат, колко е дълго. Виж тази стопола. Те всички са такива дълги всъщност. Като. Аз си харесах някакво, което е огромно направо. Чекай, аз не си ли бях настроил графиките на Epic, бе? На Epic? Такова има ли? Имаше... Моите са така. Color grading има Epic. И тревата става мега зеленичка, брат. О, брат, трябваше това да го направя по-рано. Колко е бъдъл, застани под него, ще завъртиш, ще дигне. Не. Аз съм умирал така в един епизод. Всичко е страшно бъгало, момче. Е, гората. Добре дошли в The Forest. То е нещо ненормално. Няколко апдейта по-късно бъговете продължават. Аз съм играл примерно 4 месеца, 5 месеца.
И всичко е same old shit. Пада. Оу. И сега пак ще падне върху мене. Тъпто е, че те вместо да оправят нещата, които съществуват. Да, фак, тези дървета. Те добавят нови, които и те не работят. What the fuck, този го... То, единият труп го оставих на земята и той е затъна до кръста. Прав, брат. Тук момчета много добре се развиваме обаче. Ми... Трябва. Струва ми се, че като сме трима е страшно нацепена работата. Аз ме гледам в далечината как мъкнете някакви такова. Айде, стеничките тук. Ти какво правиш там? Изследваш? Аз сека. Един труп разкарвах. Иначе от настройките като... Трупове ли? У, това дърво, дали ще може се отсече? О, чакай са. Аз съм това не може, защо не мога, бе? Мъртво ли? Чакай. Да. Е, какво като е мъртво, не мога. Аз виждам мръвки тук, бе. Някой е сложил мръвки на това. Да се сушат ли, какво? Да слагам ли още една стена? Да се прави. Ми слагай, бе. Аз пия чайче просто. Чакай. Знак, чакай съвсем малко, брат. Не дей само. Искам аз да направя нещо. Става ли? Аз съм учил... Аз цепям. Аз съм учил 1000 години. Да, архитектура. Чакайте, че тук има някаква костенурка, която иска да си говорим на лоши неща. Аз се разучавам тук какви... Как се убиват тия костенурки, бе? Тя е... Виша с... ти ги направи ли? Да, сложих такова. А, тук ще вратичката. То се чуват само някакви брутални звуци. Тук може да направим едно прозорче. Върви лайка босса. Не, прозорчето викам да е малко по-встрани. Цел, малко по-насам. Или пък всъщност като се замисля нещо, майното му прав си. Чакай да сложа аз. Помнят ми все още за модерната брадва, момчета. Някой трябва да направим една експедиция. Някой в чат, да, всъщност модерната брадва е добра идея. Между другото, точно до самолета има такова с риба. Защо са толкова бъгави тия дървета? Като падат. Тоест всичко е някакво ненормално. Е, колко гущери минаха от тук. Убивайте ги да имаме месо. Защото... А, не, от гущерите можете да правите броня. Дето да, е аз имам няколко парчета такова кожа вече. Преми да пия вода от езерото, бе. Зак имаш така, ама не знам къде отиде. Добре, бе, нали току-що бях в шибаното езеро, как да се измия? What the fuck? Изми се, бе, бъде, то там има... А някой каза, че се инфектираш. Може да цъкам с вас? Не. Да, топка. Съжалявам, чат, че не го връщам. Кажи малко, то оцелява. Да, и аз съжалявам. Привет на всички, които гледат. Но все пак искаме да обърнем внимание на играта. Виждам, че много хора пишат за много неща. Да, аз имайте предвид, че аз чета чата. Доколко... Да, и аз обръщам. Някой... Кой седна в мене, бе? Аз, че нямам стамина. Защо седнахте един в друг, бе, момчета? Защото пъгнато. Гъс до гъс. А така, гръб до гръб. Така е по-добре. Чат, съжалявам, че не ви обръщам внимание, обаче последния път, като гледах епизода на Знака и забелязах, че е супер... What the fucking shit? този дънер просто... Идва! Дънерите, момчета! Идват! Моди... Чакай, ще го фана, ще го фана! Фащай ги, фащай! Идва въздуха! Аз! Готов! Добър пас ми се струва, момчета! Трябва да го измислям, те ще го... Това ми хареса. Може някакъв отбор да направим. Да, само да се довърша историята. Значи последния път гледах клипа на Знака и обърнах внимание, че е много тъпо, защото Знака си ходи да се сече дървета и да си такова. И аз седя самичък си сека дървета и си говоря с чата. Става малко тъпо, което съжалявам, че е така хора, ама малко ще го игнорираме в момента. По принцип, знаете, че аз много говоря с чата, сема точно в момента смятам, че е малко. Да, и на мен е, за мен е огромно удоволствие да си говоря с всички зрители. Но да, все пак сме и трима, трябва да разцъкаме играта. Колко надолу паднаха тия дървета, бе? И също така, само да спомена, ако гледате това в YouTube, в днешния епизод, когато го записваме, ви подобрихте рекорда за най-много зрители в стрима ми. Бяха по едното време 725, в момента има 702 човека, аз още не му повярвам. Знак! Май е добра идея да продължим стената преди да таковаме, преди да я завършим, защото след това не ни дава да я снапнем. Ако ми даде въобще. Ако сложиш още дънер, няма да ти даде да свържиш двете стени една в друга. Ми, давай, слагай. Я да хубаво да вия тази пейка. Едната пейка в кампа и трябва едно дърво да се завърши. Готик, мога да слагам вече, бе. Да. А, някакъв пич спами от 5 минути при мен, че можем да си направим безкрайна стена от къстъм билдинг. Аз от къстъм билдинг видях, че са сложили някаква схема да справиш основи, обаче някаква мега... Как да кажа, малка основа ми искаше 420 дървета. Коце, това дърво ти ли са го почнал тук, е? Така че не знам... Чакай, че отпивам. Не знам за кое дърво, но може би аз съм го почнал. Просто отивам до пейката да седна. Да. Защото ми свърши стан. Значи, Nothings, само да ти кажа, нали са custom building меню, вътре в това можеш да го видиш. Можеш да правиш custom foundation experimental walls.
Къде е това къстъм меню? Значи като тръгнеш отгоре... Сега ще се опитам да ме дигне. Едно, две, три, не, четвъртото. Едно прозорче на иконката. И един път надясно къстъм билдинг. Да. Не, всъщност, чакай, изгубих се, бе. Да, Дънер, някакво... Дънера ми минава. Дънера ми... О, има за тази къщата на дървото. А, идват, свържиш... идват такива, идват такива. Идват ли? О, верно да. Идват. Не знам, обаче един от дънерите ми са таркуна и буквално минаваше през дърветата. Някой, някой ме видя? Ми има и тука, точно до... Е, то къде кляка, бе? На котството. Смига някаква нинджа и гони знак. Къде, бе? Е, Иване, Иване. А, тук, бе, Иване. Само внимайте как бийте, защото може се удряме много лошо. Да, може се избием, не със знака последния път. Аз нещо с... Да фак, как удари мене, бе? Нещо съм се фърлил на той и той ми се фърля нещо. Иж, иди, чакай, че аз съм... Някой да, някой да го вземе. Тук как падна, момчета? Чакай, аз мога да мина от тук, бе, при самолет. Добре, аз що съм толкова, всеки път се изморявам, бе. Трябва да почне да ходя на фитнес, да стана бабка. Трябва да седнеш на пейката, малко. Не е добре тази работа. Тази работа не е като една работа, момчета, защото се изморявам. Не ми дава да цъкна късна Foundation Experimental Lab, хора. What the hell? Не знам. На вас дава ли, бе? Чакай, че ги чувам. Experimental Lab, чайте да не са чуваш ли? Чувам ги, ама къде са? Аз не чувам. Аз нищо не чувам, между другото. Защото съм справил звука. Момчета, аз знаете какво ще направя. Неща. Не, не, всъщност не съм го справил, просто тая музичка не чувам. Аз бия малко куфари, защото нали умрях и нямам нищо в това. Mm-hmm. Чакайте да събера някакви... А моите дънери много гадно паднаха надолу по хълма и сега сигурно... Да, са... Още не са го фикснали с това вечното търкаляне, а? Не. На всяка. Добре, пак, пак някой видя някой. Пред нотенка са топа. Чека, аз нямах ли спир, бе? Катерът се не само по дърветата. А това днеска илюминати, делюминати. Чакай, това... знак, знак, знак. Имаме, които отворят. Какво? Спавай, фак... да при мен го спавай. Какво е ти копия, бе? Тук трябва за, да... За ребата ли едвиш? Да, бе. Уиш! Ма... Чакай, че това копия не може да се блокира. Фак. Идвам. Знак. Ще а, спася. Аз убиха. Пак. Нищо, аз се пак... Вау, изведнъж... Да, малко, уоу, малко лаги. Тази анимация като... Я, аз взех ли някакви... Абе, аз не взех някакви сладкиши. И сега нямам манджа. Трябва да пека гущери. А не виждам гущери. Ама тя тръпва и не знам къде я ги фърлям, защото... Па някъде в далечината. Трябва да си направим ето, някаква гробница. Ето тук ги слагам аз. Какво става? Тема някакъв труп. Ще го оставя тук. Кюнах се и си хапна малко вафлички. Не, всичко е. Имам пари. Да. Кой е това? Wristwatch. Какво? Can't be used in crafting. Часовник. Може ли го купна? Хаштаг чата избухва. Ах, ти костенурка била, вау. 733 човека. Мерси, че ми подобрихте рекорда, хора. Обичам ва. Сватбата ни утре. Аз отивам да събирам клечки. И аз биг ъпс към моите са почти 900, така че... Аз не мога да скадам. Не мога да скадам. Хора, които гледат българските стримери. Да, благодарни сме ли? Съм мерси много хора, аз не съм вярвал, когато почнах да стримам преди 4-5 години, никой не съм вярвал, че стигна до това положение, че да мога запът толкова много хора и да имам сабскрайбъри и така нататък. А, между другото, съгласен съм. И аз по същия начин разсъждавах. Изобщо не съм си представил, че за България може да стане. Не, защото аз бях гледал някакви американци стримват по супер много време на английски и ги гледат по 100 човека. Аз викам, защо американците ги гледат 100 човека, мен ще ме гледат на 30 човека и това е. Рекорда е 769, ли? Хм, може би аз съм забравил вече. И аз искам да благодаря на всички. Между другото, само да знаете, че сме много близко до селото им. Да, да с... то е там долу. Аз колик... Не, нещо ми се случи с гущера. Някой от вас ли ми изяде гущера, момчета? Не, аз не съм аз даже трябва да си изпека гущера, защото нямам. Абе, някой, знае ли как се прави? Нали с камък и клечка и още нещо се правише такова? Някаква брадва. А, камък, клечка е въже. Ще трябва да ходя до тяхната база. Да. Абе, тук от кога има вода, бе, някакво водопад, че тече, бе. А, тук, аз тук фащам риба, бе, човек. О, шит! Не, не където си ти. Мога да пия вода и паля с някаква запалка. Страшен филм. А, ако пиеш вода, ти циди, трябва да пиеш от тия чирупи. Тук взех на някой обаче, дънера. Няма проблеми. Обаче аз забелязвам, че... тук е много тъмно място сме избрали заради. Абе, вие не мислите ли? Не, всъщност тук май няма да мога. Трябва да оправя втората пейка и си правим. А, не бе, те от тук ще могат да минат май, момчета. Да бе, да, аз това гледах, че трябва да сложим. Между самолета и това трябва май още да слага. Те тая повънта стена лети, малко лети, ама. Нищо. Не съм будисвал яйца. А това тук простор за гащи ли е, момче? Кое? Не, сушиш месо на него. Да, сушиш месо, обаче мисля, че е бъгаво и само при мен работи. Защото при мен, значи, вие виждате ли нещо на него?
Чото при мен има... Ще простреш гащи ли? Не, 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 тук слагаш да се суши месо, гущери и такива неща. Ма проблема е, че при мен има гущери, които мога да ям. Има 4 или 5 гущера и една или две риби. Обаче знака, например, никога не ги вижда и знака казва, че като остави нещо... Аз си твоите риби, бе, мен. Оставих няколко неща. Суша моите гащи и нямаш право да ми вземеш гащите. Не, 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 мисля, че ако той сложи нещо да се суши и след това излезе от играта и сървъра не го сейва, защото... Да, да, аз оставих някакви неща и после ги нямаш. Също така, знака не вижда камъните, които аз виждам по земята и някакви такива бъгни. Е, аз вече виждам. Вече виждам камъни. Аз даже май бях чел в Patch Notes. Кажете ми тая костенурка как се убива точно? Ей, така. Хоп. Хоп. Аз бих една там един час. Бива в главата. Готово. А, умря. И сега можеш да вземеш черупката и с черупката да направиш такова за вода. Чакай, кой взе черупката? Не съм аз. Не съм аз. А не, чакай, май съм аз. Ние тук трябва да се оставим едно-две дървета между другото за къщички кошка. Да, може да се ползва черупката. Дайте да ги направим една срещу друга две къщички. Виж го, виж го. Черупката се ползва като щит, май. Виж го, може да удръсне. Къде си, бе? Конан. Ние всъщност знам. Знака е Конан. Мога и да удрям с него. Може да удреш, да. Ти ме удари между другото. Само да напомня между другото на хората, ако гледате това в YouTube, подолу под клипа в описанието, нали ще има линкове към каналите на Знака и на Нотенкс. Е, тук я оставях някакво къска. Да, също се отнася и в моя YouTube. Кумшиите, брат, един от тях идва. О, не, шефче идва насам. Бягай назад, бягай назад и клякай и между другото прави се. Основа на главата му ли е шефа? Да, ай момчета, ви не му оставяхте да благодаря аз на хората. Благодаря, благодаря, знак. Благодаря ви, въпреки че аз не стримвам, но все пак качвам клипчета в YouTube. Е, стримвам, ама много рядко. И то ни казвам на... Какво правим с щом шефчетата? Играта ни е купена, да. Заваля дъжд. Чакай, ще ми дам... О, шит, тома, видя. Иване, не бе! Вземи това топче. Да направя ли още едно такова за вода? Шико, това кафе бе! Това е нов канибал! Ще направя. Шефовете идвам. Ой! What the shit, той ми отка... Ме щупи стамината. Той има нещо на главата, той е бинтован. Бе, я чакайте да седна с малко. Момчета, нападат на... Аз не мога да ударя никой. Да бе, виждам, ама. Не, не, няма... той е някакъв специален между другото, има нещо на главата. И с печ. И замръзна. Направих още едно такова за вода. Някой пичове, какво става? Дабе, дабе, чекай, чекай. Са дома. Ти чуят някакви хора покри мен или това бяха канибали? Канибалите? Лазарки. Това са канибалите, това беше някакъв странен между другото. А, втора пейка ли имам вече? Дабе, две пейки. Това беше някакъв, не беше много в част този канибал. Уау, на мен ми показва, че не стоя върху пейката. О, тук ми казва, че има някаква брадва, с която мога да се катериме по скали с нея. Ко? Само трябва да я намерим. О, брат, това ми е. Е, защо скръп се? Знак как изглежда, бе? Ми в гръб се обикнал, обаче аз като седна ми показва, че не се рамна с камейката. Я. Да, ти седнал отстрани. Да, чакай, ви, я застанете така. Не, седните. Са един в друг ли сме? Чакай, не мърдай! Добре, не мърдам. Буквално си му седнал в скута. Аз героя ми в момента е негър, нали? Да. Не, супер. Нямаш как да е по-пален резо. Fun fiction. О, комишиите пак са откъде я. В далечината между другото нагледат. Затова трябва да завършим оградата. Аз искам да видя. Да, между другото. Дайте да се чеме дърва, ние тук се разсеваме с някакви пейки. Аз съм сериозно на работа. Аз ти му слагам капак. Давай заедно да се чем. Да. Става по-бързо. Аз ти му да слагам капани. Let's do this shit. Трябва някой да прави мръсната работа, няма как му чето. Еми, готика. Готика отива в тяхното село да краде въжета. Фък да полис, брат. Да то няма, аз взех последното миналия път. Не разбираш. И те си сигурно се респалват тия въжета. Тегра, всичко и респалва. Дървото минава през другото. А, то няма никой. Мале... Има сам някакъв пич, дето е набучен с ракети за тенис. И парцали, и ръце. А, о, тук, о, часовник. О, въже. Какво повече? Има ли още дънере там? Дънере. Аз на котството. Има май още един. Аз направих един капан по към тяхното село. Не знам дали е добра идея. Но може и да се подхлъзна надолу. What the fuck? Какво беше, бе, брат? Добре, давай да се чема още. Няма какво да го мисля. Това голямото. Кое? Почвай го направо. Това ли? Mm-hmm. Айде. Готик, открадна ли някоя канибалка? Има някакви умрели хора, тук да се... Отвлечи. Аз искам да взема възможно най-много въжи. Човече, аз нямам стана. Ай, пада. Поне страшната музика няма. Давай върху мене. Вижте колко странно пада. What? Все едно пада някаква картинка в първия момент. Имаме... После пада някакво дърво изведнъж. Видя ли как ма дигна? Има прасета, които не знам дали могат да се убият.
Аз не виждам между другото денерите, които паднаха. Не знам защо, но не ги виждам. Абе, някой трябва да продължи тук стената. Абе, става много яко между другото. Много секси. Направим като замък. То, и ние много бързо го правим между другото. Еми, трима. Добре. Ако имате 5 дънера, може да направите и то капанието, където аз сложих. Дайте да завършим тук. Аз се кая едно дърво в момента, защото... Ном? Защото ще стане нощ. Аз имам една тъпа идея. Що не ми дава да продължавам, бе? Ехе, къде паднахте ви? Кой направи последната копка от стената? Гочка. А, не знам. Смисъл, коя завърши или какво? Няма ли коя идея? Слагам тук, защото нещо не ми дава да продължавам и ако той първо може да му даде на него, нали знаете, че всичко е мега бъгло. Не, ако завършиш стената, не ти дава да свържиш нова към нея. Чувам да взема, имам два денера, деца търкунаха. Така ли? Но не ма нападне нещо. Ясно. Добре, защо всеки път си пускам инвентара? Това беше диво прасе. Има някакви диви прасета глигани, деца. Ооо, шаман! Фак. Някакъв там с 50 работи на главата, не го знам. Има о, шефче ли? Има не го знам, обаче не мога да спринтя, тъй че... Не, момчета, не знам, къщата... На правя някакви много грозни неща. Абе, какво и ти бе? Минавам през вратата и се изкачвам по нея. И се качвам върху нея. Не знам, аз все още се занимавам с архитектство. Аз съм много щастлив. Интрото са, от моята гледна точка, дед Nothing се от земята се получи направо златно. Къде се едат? Има нови животни към бара. Аз не мога да запаля огъня, не знам защо. Значи явно пресетата могат да се убиват. Някой може да запали огън, ще направо тук умирам. Да бе, се пали ме, очаки. Аз съм запалил един. Ето запалката, натискам нали Е да мога запали. Ето бе, той се запали. И виж сега ще сгасна след малко. Еми трябва може би нещо нов. Ааа, чакай. Трябва дървета. Не. Нещо трябва, не знам. Аз сложих един капан в далечината, ако виждате там къде. Виж сега, че като го запалиш, че аз като ги запаля, що не бачкат? Като си кръг. Ето бе, това е, защото моят огън е много як. И тук има костенурка, момчета. Аз си чупя кашони. Нека да живе. На лов за бамбите, ле? А там просто сложи ли да свети, бе? Много готино изглежда. А това лампа ли? Какво е? А, капан. Само да кажа, модерната братва ще я вземем, не се притеснявай. Ако мина през... Много яко е станало, бе. Ако мина през него ще ме убили? Да, знам, че мога да носиме по 3 дърва, но много шумно става. Не ми казах ти, тъй че няма да мина. Чакай, за кое? Кое? Капана ли? Ага. Не знам всъщност. Ето запалих ти, тук е другото. Аз го сложих да осветявам. Той изгасва, защо изгасва бе? Нямаш такива листа. Ааа. Или пък може би, защото е в шибана вода. Това може да е. Камъняк. И това може да има нещо общо. Ама не. Чакай. Е, по-скоро листата, защото. Знаеш, беги, пали джапанките, гаси свещите. Ох, майко, финира. Пали джапанките, гаси свещите. Нападнаха ли вас? Да, аз се качам на къщата, хич, не ми дрими. Не нападнаха, ама навидяха, идват насам. Ако се скрия под земята, дали мога да ме удари? Не могат. А, Nothing с майка тебе тръгнаха. Аз съм тук извън на лов за камъняк и пръчки. Здрасти, готик. Как е? Само че събрах само пръчки. Седни пак, знаеш коя яко. Ама някак го няма. Ще отрежа лъжето, чакай. Диве. Не, трябва да... Добре бе, защо няма камъни тук? Преди имаше много камъни. Абе, при знака се бъгваш и нямаше камъни. Да, аз не ги виждах. Следващия път като Джони ще ги видиш, чакай. Аз имам камъни до самолета, бе, човек. А как да се взема листа, бе? Чакай, сега ще отида да видя. По земята има някакви храсти, като го дариш, ще дава май да ги вземаш. Fuck you, Moon! Шуф! Чакайте, че това моя е супер изумър. Зъби тук, пълно. Пията на зъбките им. Що тази стена е толкова скрива, бе? А, то, защото има и зъбка, добре. А? Абе, стената ми са стори крива, ама тя е бая крива. Тя е бая крива, ама защото гледах отдолу, така че максимално... Не, то, защото има някаква... Има дупка, ме има притеснение тази дупка. Кама някак, чакайте че аз падаме, да се пробвам ли да махна тази стена и да оправим, защото виж каква дупка има така, дали няма да мога да скокнат през нея. Че да... Его, готово. Да, то може само тук. Да. Я да видим дали и как ще стане. Къде е това? Чакайте бе. Трябва да се ядат гущери, момчета. Тук още някаква... Не бе. Къде казахте, че има камъни? А, е тук.
Сега, ако нямам, е. Ако нямам листа вече, не знам. Чакай. Ес. Виж колко уютно става тука. Обаче веднага се чуват лошите звуци, момчета. Е, този път се запали.